Strachysis. Biznesmen. Strach. Depresia. Depresia, strach. В името на Исус да се разруши това на тебе. Господ освобождава се страх. Какво става себе? Премериш, вярваш и Господи Исусе. Господи Исусе. Освободи ме. От страх. Депресия. Депресия. Нерви. Не. Освободи ме. Ти си моят освободител. Ти си моят освободител. Дух на страх. Дух на страх. Вън от мене. Вън от мене. И не се връщи вече. И не се връщи от мене.